Ам, искам да ви помоля, днес ще говорим за една много интересна тема. Предния път говорихме, че Исус е новият първосвещеник. Не сме вече по му, където Левит и Арон са от рода на Арон са свещеници и първосвещеници. А това, което разбираме, че имаме един нов първосвещеник. А първосвещеника ролята каква беше? Да е посредник между Бог и човек. И текста ясно ни каза, че посредника е Исус Христос. Не е никаква друга личност, не е нищо. За да стигнеш до Бог, трябва да минеш чрез Исус. Исус казва, аз съм пътят, истината и живота. Никой не отива при Отец, освен чрез мене. Обаче, в културата, в която живеем, доста често а, ние си добавяме неща, хората. Някак си много странно ни звучи да се спасяваш по вяра. То кой може да види вярата? Как аз мога? Много често хората да ти ме питат как намираш моята вяра. И това е един въпрос, който трябва да се трябва да си зададем и трябва да дадем отговор всъщност на него, защото когато имаш дела, които трябва да изпълняваш, за да се спасиш, там работата е лесна. Отбелязваш едно след друго. Доктора, като ти каже, пише и тия четири вида хапчета, един месец и ще се оправиш. И ти знаеш, че всеки ден е по едно хапче от тези четири вида пиеш спокоен си, а, няма друго нещо. Обаче, вярата с Бог е много по-динамично нещо. Бог изисква лична връзка с Него. Той не изисква само да, да правиш нещо, да вярваш нещо, Той иска да имаш лична връзка с Него. А, ще ви прочета един текст, няма да се изправяме, след това ще се изправим за Евреи 7 глава. В Лука 5 глава 33 стих Исус предрича, дава едно пророчество, че това ще е постоянната битка в християнството. Това ще е постоянната битка сред Неговите хора. Фарисеите му казват, Йоановите ученици често постят и се молят, също и учениците на фарисеите, а твоите ядат и пият. Тоест, две думи. Ония постят, уния се молят, пък твоите ученици празнуват. Защо така? Нали, ядене, пиене е свързано с празнуване. Исус каза, може ли да накарате сватбарите да постят, докато младоженеца е с тях? Исус казва, аз съм тук. Надеждата на света, радостта на света, аз съм тук. И казва, ще дойдат обаче дни, когато младоженецът ще бъде отнет от тях, тогава през онези дни ще постят. Да, Исус казва, основата на радостта на един човек е, че аз съм в него. Че аз съм в душата му. Докато аз съм тук, радост, наслада, живот. И след това каза още нещо. Че ще има постоянна битка в християнството. Иска да ви прочита 36 стих. Каза им една притча. Никой не одира парче от нова дреха, за да го пришие към вехта, към стара дреха. Иначе новата дреха се съдира, а кръпката от новата дреха не отива на вехтата. Примерно, ако аз имам ново сако и старо сако, и старото сако му се скъсат лактите, защото обикновено това е най-слабата част. Ако аз от новото сако изрежа плата и го сложа на старото, старото вече, новото е захабено, пък старото не изглежда добре, защото то протрито и новото някакси не, не върви. Исус казва, никой не налива ново вино в стари мехове. Новото вино, знаеме живо вино, то постоянно ферментира, то бълбука, то се разширява, то се свива, то се разширява, то се свива. И когато го сложиш в един мех, когато то тръгне да се разширява, то разширява до предела, който има меха. И ако в стар мех сложиш ново вино, то още повече ще разтяга и ще пръсне меха. И новото, и старото ще отидат на кино. Исус казва, никой не налива ново вино в стари мехове, защото новото вино ще пръсне меховете. И то самото ще изтече и меховете ще се изхъбят. Но трябва да се налива ново вино в нови мехове. Което означава, мили братя, стри за твое моя живот, че когато приемем Христос, ние не можем да го пришием новото към стария си начин на живот. Първото, подиграваме с Исус, разваляме новото Сако в случая и второто, което става е, ние изглеждаме смешни. Живееш стария живот, обаче хвърляш думи, Исус, Бог, спасение, слава на Бога и тия работи. И хората, първата реакция е, тук нещо не е наред. Защо? Защото думите и делата не пасват. Когато думите и делата пасват, те ще кажат, тук нещо не е наред, но дай да провериме дали е истина. Защото той човек изглежда автентичен. И думите, и делата му съвпадат. И това е много важно. Затова Исус казва, това е много важно. Това ще е постоянната битка в християнството. Дай ми Исус, обаче си искам старите традиции, образно казано, да си ги изпълняваме. Чуйте как завършва 39 стих на Лука 5 глава. Никой след като е пил старо вино, не иска ново, защото казва старото е по-хубаво. Много често говоря с хора, които ми казват, но може да съм прял Исус, обаче няма да се промена. Такъв съм си и такъв ще си остана. Исус казва, ти изглеждаш смешен. Ти си взел новото, хубавото, живото и си го сложил на нещо, което няма възможност да задържа този нов живот, който Исус дава. И едно приказваш, друго вършиш и ставаш за, за смях пред всички хора. Та, това е пророчеството, което ни се казва от Исус. Неговото дело винаги ще бъде атакувано от хора. През вековете винаги ще има група от хора, които ще казват, вярата в Исус е добро нещо, но традициите, но обичаите, които ние имаме, също са важни и няма да ги оставя. Исус казва, не може по този начин да се живее. Много богослови казват, че в България начина по който християнство е било прието в началото е било на основата на синкретизъм. Синкретизъм е когато събереш две, две различни виждания в, в едно. Примерно, приемаш Исус, но си оставаш с езическите обичаи, които са битували в България по това време. Да се покланяш на Слънцето и на, на, на зодиите и на тия работи. И виждаме как благословения няма, защото сме разкрачени, седнали сме на два стола. Нито към единия, нито към другия. Исус предрича, че това нещо ще стане. Никой, който е опитал от старото, няма да иска да пие от новото. И в текста, който след малко ще прочитеме, това е проблема, за който ще се говори. Евреите имат закон, който бил в продължение на 1500 години. С традиции, с обичай, какво да ядат, какво да не ядат, кога да самият, кога да не самият, кога да постят, кога да не постят. И изведнъж автора на Еврея идва им казва, в Исус всичко това изчезва. Той изпълни всичките изисквания, които закона имаше. Е ти като евреин, който си израснал в култура 1500 години, поне имаща такъв закон, как така изведнъж ще кажеш, добре, няма проблем, съгласен съм, спирам с всичко. Не, почва една гузна съвест, едни, едни проблеми, които, а, които има винаги. Ами ние, ние, които цял живот сме свикнали с езически а, символи, цял живот сме свикнали с езически ритуали, дела и такива неща в домовете, идете на погребение на Българин. Да видите колко нехристиянски, дори поповите се отвращават от всичките неща, които се говорят там. Защо ми нещо не може да изчистим тая част? Харесва ни Исус, харесва ми да сме християни, обаче не искаме да махнем старото. И текста ни казва, изглеждаме смешно. Подиграваме с Христос, като сме изрязали от новото и само сме го пришили на старото. Исус, Бог, връзката ни е като една патерица, която сме взели в живота си. И това не е а, правилно. Ако си спомняте, а, апостол Петър в Деяния 10 глава имаше едно видение. Докато беше на покрива на къща и се молеше, изведнъж Бог му дари една маса с много яденета, чисти, нечисти, и му казва, сядай Петре и яш. И Петър каза, Съкън, Господи, никога аз не съм ял нечисто. И Бог му казва, това, което аз съм очистил, ти недей да наричаш нечисто. Символа беше да отиде да благовества на един езичник Корнили. А, историята е още по-интересна, когато съзнаем, че това събитие с Петър е между 6 и 8 години след 50 ница Та Апостол Петър е имал проблем с. Това да оставиш закона и да приемеш Исус. По-нататък в Диания не се казва, в момента в който той се връща в Ерусалим, когато Петър влезе в Ерусалим, у нези, които бяха от обрязаните, го укоряваха и казаха, при необрязани човек си влизал и сиял с тях, което е било забранено от закона по това време. То, това е нещо, което за она култура въжи преди 2000 години, Въжи за тебе и за мене. Как аз трябва да се науча да следвам Христос? И автора казва, като съзнаеш кой е Той. Не знаеш ли кой е Той, ти се връщаш обратно към старите неща. И започваш нещо ново, да се изрязваш това, което ти харесва, да го сложиш на старото и да си живееш както искаш. Не може така. И автора на евреи тук днес, в текста, който ще прочетеме. Ще ни покаже това. Говорим много за текста. Нека да се изправим в уважение към Божието Слово и да прочетеме текста, за който става въпрос. Това е глава 7. Ще прочетеме от стих 11. Има го на екрана. И така. Ако би имало съвършенство чрез левитското свещенство, защото под него народът получи закона, каква нужда имало вече да се издигне друг свещеник според Мелхиседековия чин и да не се смята според Ароновия чин? Защото ако се променят свещенството, ако се промени свещенството, при необходимост става промяна и на закона. Понеже този, за когото се казва това, принадлежи на друго племе, от което никой не е служил на алтара. Защото е известно, че нашия Господ произлезе от юдовото племе, а относно това племе Моисей не каза нищо за свещеници. Това, за което, това, за което говорим, става още по-ясно, тъй като по подобие на Мелхиседек се издига друг свещеник който се установи не по закон, изразен в плътска заповед, а по силата на един безкраен живот. Защото за него свидетелства Ти си свещеник до века, според чина Мелхиседеков. Защото по този начин се унищожава по-предишната заповед поради нейната слабост и безполезност, понеже законът не е усъвършенствал нищо, а се въвежда една по-добра надежда, чрез която се приближаваме до Бога. Може да седните, мили братя и сестри. За да се върне малко по-назад, автора на Евреи казва, че християните са хора, които са прибегнали при Исус като обежище. Ние сме като бежанци, които отиваме при Исус за помощ, за защита, за подкрепа, за спасение, за абсолютно всичко. И текста ни казва, че отивайки при Исус, ние имаме пълна увереност в нашия живот, че Той няма да ни изтърбуши. Думата, която Той използва беше имаме надежда, която е котва, закотвена не на дъното на океана, а на най-святото място в Божието присъствие. Където Исус, като наш претеча, един, който отива пред нас, приготвяш пътя пред нас, стои в момента в Божието присъствие и посредничи между Тебе, Мене и Бог. И нашата надежда е изцяло и единствено в Исус. Текста казва непоклатима и здрава котва. Следващия, предната неделя това, което говорихме, автора казва, че Исус е различен вид първосвещеник. Не е първосвещеник от родът на левитите, а е първосвещеник от рода на Мелхиседек. Не от рода ми, от чина на Мелхиседек. И там по много интересен начин той каза, както образно казано за Мелхиседек, нищо не знаем началото, краят му, майка му и баща му понеже не е записано в текста, така при Исус в реалност той няма начало и няма край. Рождество Христово празнуваме въплащението на Божия Син, не началото на живота му. И от тук нататък той ще говори, че има едно друго свещенство и това свещенство е порода на Мелхиседек. И казва нещо много интересно за хора, които 1500 години са изпълнявали едно и също нещо, едно и също нещо им е било набивано. В Библиите им е било това нещо, което е написано. Изведнъж автора ще каже: понеже имаме нов свещеник, трябва Закона да се промени. Защото Закона е бил основан на свещенството на Леви. А новия закон трябва да бъде посвещенството на Исус. И ние имаме Стар завет и Нов завет. Във вашите Библии, когато пише Новия завет на, как продължава нататък? Господ Исус Христос. Той ти е първосвещеника. Знам, че е малко сложно, но, но, но е нещо, което трябва да, да осъзнаем. В Стария завет имаш първосвещени, който се сменяше, защото умираше. Нали така? И начина по който той беше посредник между Бог и народа беше като при нас се жертва. В Новия завет имаме друг вид първосвещеник, който живее вечно, не се сменя и дава жертва не агне, не биволи, не крави, не гълъби, ами сам себе си. Което прави новото свещенство, вечно. Как можем да го, да го обясним по-лесно? По Представете си, че всъщност имаме такъв пример България. Ние сме били монархия, нали така? В момента, в който трябва да станеш от монархия в парламентарна република, в което сме в момента, кое е нещо, което се променя? Първо, ръководството. Царя вече не е върховният управител, нали така? Кой е върховният управител в България в момента по Конституция? Председателя на Народното събрание. Това е Конституцията. Президента има само изпълнителна, не изпълнителна, ами тя е като символична роля в момента и е главнокомандващ. Но този, който е най-виш в държавата, е председателя на Народното събрание. За да се промени от монархия в парламентарна република, кое трябва да се промени? Конституцията, нали така? Законите трябва да се променят. Е, текста тук ни казва също. Има промяна в свещенството. Вече не е по левитите, вече е почина на Мелхиседек. И единствения, който може да бъде, беше такъв, който е с божествен происход. Нашия Спасител, Господ Исус Христос, следователно трябва да има промяна и на закона. Нека да навлезем в текста. И така, казва текста. Ако би имало, ако бе имало съвършенство, т.е. пълноценно спасение, това е думата за съвършенство, означава пълноценно спасение, чрез левитското свещенство, скоби, защото под него народът получи закона, т.е. свещенника е налагал закона. Церемониите, хигиенните, хранителните, всички тея неща, правилата и жертвената система. Ако тая система е била достатъчна за спасение, казва автора, продължава, каква нужда е имало вече да се издигне друг свещеник според Милхисидековия чин и да не се смята според Ароновия чин. В тези стихове и надолу автора ще се опита да ни докаже, не ще се опитаме, ще ни докаже, че Божието намерение на Старозаветния закон никога не е било да спаси човека. Всичките изпълнения на ритуали, на традиции, на жертви и на тези неща никога сам Бог не е определял да бъдат за спасение на хората. И че чрез спазване на традициите, ритуалите в Стария завет, няма как ти да достигнеш до спасение. Знаете ли нещо, което е интересно? Когато виждаме го в Новия завет, когато евреин повярва в Исус, той се освобождава от тежеста на тия правила. В момента в който охладне към Исус, се връща обратно в тия правила. Имаме книгата Евреи, имаме книгата Галатяни, които говорят изрично за това нещо. Когато ти и аз Повярваме в Исус с цялото си сърце. Ние се освобождаваме от всички езически неща, в които нашата родина е живяла. И когато това нещо стане, ние имаме една свобода. Но в момента, в който се отпуснем, изоставим Господа, единственото върху което се връщаме са старите привички, старите правила на езичеството, което е в. България. Неимоверно става това нещо. Няма как. Едното спасява, другото заробва. Няма как, мили братя и сестри. Затова призиба винаги е бил, осланяме се на словото, осланяме се на общение ни с други, осланяме се на общуването с братята и сестрите. Та, да, автора казва, ако. Тези старозаветни традиции и свещенската система, поливитите, заедно с закона, можеха да направят човека съвършен, да го направят спасен. Защо Бог трябваше да даде друг свещеник? И тук думата за друг е много интересна. На гръцки има две думи за друг. Едната дума е хетеро, другата е алла. Алла означава различен, ама от същия вид. Примерно, Петър и аз сме различни, ама сме от един и същ вид хора, мъже. Нали така? Ние сме Алла, подобни. Обаче ако кажа Беатрис и аз, ние сме хетеро. Ние сме различни. Да, хора сме. Обаче сме от различен вид. Тя е жена, аз съм мъж. Тук Библията, автора казва в Новия завет, когато казва друг свещеник, може ли да сети коя дума се използва? Хетеро. Свещеник, който е коренно различен от всичко това, което до сега е било. Та Исус е друг вид. Подобен на Него няма. Защо? Първото е, Той има, преди малко четахме, един неунищожим живот. Той е вечен. Предишната свещеническа система няма тези неща. Стих 12 продължава нататъка. Ако се промени свещенството, по необходимост става и промяна на закона. Това, което говорихме с Конституцията, ако се обърне от монархия в парламентарна република, трябва да сменат законите, трябва да се смени Конституцията. Автора казва, ако по старозаветните обичаи, практики, традиции, литургика може да се спаси човек, и те са изпълнявани от левитите, защо Бог дава друга система? Защо Бог дава друг свещеник, който е вече нищо общо няма с предния? И ако първата система не е достатъчно качествена, трябва да има нова. И тук това казва стих 12, защото ако се промени свещенството, по необходимост става промяна на закона. Та ако ти си мислиш днес, че понеже си добър и спазваш закона, която и порядка да си си решил, дали езичество, каквото иде, и да е. И вършики добри дела, ти можеш да натрупаш точки пред Бог и така да отидеш на небето. Въпросът, който автора на евреи би ти задал е, защо тогава Исус трябваше да умре? Защо Исус трябваше да умре, ако ти по своя си начин, вършики добри дела, можеш да се оправяш? Каква е ролята на смъртта на Исус Христос? В този момент, предполагам, еврейна веднага ще се сепне. Ще си каже, вярно, аз се подигравам със смъртта на, на Исус Христос. Обаче, може би се задава въпрос, ама откъде знаеш ти, авторе на книгата Евреи? Откъде знаеш ти че свещенството се заменя и следователно и закона се сменя. Автора дава две категорични доказателства. Вижте как почва стих 13, понеже той иска да обясни за какво става въпрос. Този, за когото се казва това, принадлежи на друго, думата отново е хетерус, различно племе, от което никой не е служил на алтара. Защото известно, че нашия Господ произлезе от юдовото племе, а относно това племе Моисей не каза нищо за свещеници. Автора казва, свещеника е друг, защото нашия Господ и Спасител е от друго племе. Тоест, първото е по исторически факти. Родословието на Исус е от племето на юда. Тоест, до тук той казва, очевидно е, че имаме промяна на свещеническата система. Моисей заповяда да е от Леви и първосвещеника да е директен наследник на Арон. Но изведнъж Бог казва, че издига друг първосвещеник, който нищо общо няма, нито с Арон, нито с Леви и казва, защото всички знаем, че нашия Господ е от юдовото племе, а за това племе закона нищо не казва. Това е първото доказателство. Историческото. Няма как да объркаш, че Исус, който Бог е казал да е първосвещеник, не е левит. Второто доказателство е в стих 15, казва следното. Това става още по-ясно, когато по подобие на Мелхиседек се издига друг отново хетерус, различен свещеник, който се установява, и тук разликата между едното и другото свещенство, който се установява не по закон, изразен в плътска заповед, т.е. щом си роден от рода на Леви, значи си свещеник, а по силата на един безкраен живот. За да си първо първосвещеник от рода на Мелхиседек, ти трябва да имаш безкраен живот. Без начало и без край. Кой има това нещо? Нашият Господ и Спасител, Исус. Христос. И за да потвърди това нещо, автора казва, има пророчество. Вижте как завършва стих 17. Защото за него се свидетелства, ти си свещеник до века, споречена на Мелхиседек. Та буквално автора казва, двете доказателства, първото е исторически, Исус не е от рода на леви. Но Бог го е сложил Първо свещеник, посредник между Бог и човек, следователно, свещенството се променя. И второто е, сам Бог е обещал, като е дал пророчество, че тая промяна ще се случи. Това не е нещо, което авторът на евреи си а, измисля. И доказателството за новия свещеник, изискването за новия свещеник не е физически изисквания да си отруда на Леви и да си директен наследник на Арон. Кое беше доказателството? Спомняте ли си? Един безкрайен живот. Кой има безкрайен живот? Отново напомняме, нашия Господ и Спасител Исус Христос. Та, автора на до тук се опитва да покаже на, на читателите, на тебе и на мене, че Бог никога не е планирал закона, обрядите, традициите и те работи на Стария Завет да служат за спасение на човека. Никога. И автора казва, доказателствата са две. Първото е исторически Исус не отрода на Леви и второто е пророчески, защото самата Библия казва, че ще дойде друг първо свещеник, който ще е вечен споречина на Мелхиседека отново ще наблегнем на тая част. Някой ще каже, ма тук много еврейство, много традиции, много стари завети. Аз се обърках. Да ви го кажа просто ясно. Ако ти, мили приятели, се мислиш, че чрез твоите добри дела, добри неща, които правиш, чрез твоето послушание, можеш да се спасиш. Ти имаш огромен конфликт с Бог. Защото Бог в Словото си изявява че спасението е само чрез посредника Исус Христос, първосвещеника. Йоан 1 глава 17 стих казва, Законът беше даден чрез Моисей, а благодат и истина дойдоха чрез Исус Христос. Така можем да следваме логиката на, на текста до тук, ни се казва, че има промяна в системата. Имаме нов завет, нов закон, нови обещания. Старото премина. Защо? Той казва, защото свещеника е различен. Предишният беше от рода на Левит или от директен наследник на Арон. Този новият има друго изискване да е свещеник. По силата на един безкраен живот. И щом се сменя свещенството, трябва да се смени и закона. И доказателствата, че се сменя свещенството, бяха две. Първото е Исус, първо свещеника, е от рода на Юда, не на Леви. И второто беше сам Бог, го беше предсказал в Словото си. В следващите стихове, които ще разгледаме, автора ще обясни защо е била нужна тази промяна. Защо Бог не е остал? просто е така? Традиции, обичаи, докато свят светува, изпълнявайки Стария Завет и така човек да се спасява. Защото ви казах, много по-лесно е, ако знаеш, че имаш 20 правила, които трябва да изпълниш и да ги отбележиш всяко едно от тях и да си спокоен. А друго е да имаш жива връзка с Бог, който ти изобличава, който те наставлява, който ти дава радостта ти, който ти дава а, ж, а, живеца в живота ти. Няма огромна разлика. И авторът ще обясни защо е наложено да има тая промяна. Стих 18 казва така. Защото по този начин се унищожава по-предишната заповед поради два недостатъка. Нейната слабост и безполезност. Слабост да те промени и безполезност да те спаси. Понеже, продължава стих 19, законът не е усъвършенствал нищо. Тоест, ако ти днеска си мислиш, че важното е да вършиш повече добри дела, отколкото лоши, ти си изграждаш някакъв закон в тебе, който те задължава ти да правиш едно нещо повече от друго. Доброто да правиш повече от лошото. Текста казва, не. Това нещо е слабо и безполезно то не те променя и то не те спасява. Какви примери можем да дадем за това да не стане мал, малко по-ясно? Представете си, че сте плувате в морето, ма изведнъж ви отнасят а, а пояса ви отнася навътре, ви не, са, не обръщате внимание, що значи, докато сте с пояс, няма проблем. Все ще може да додрапате, обаче изведнъж пояса са пука. И почте да се давайте, защото не сте много добър пловец, пък сте много далече, двам виждате брега. И крещите, викат, ама вятъра духа срещу вас, нищо не отива към брега. Обаче в даден момент идва един спасителен хеликоптер над вас. Какво бихте искали то хеликоптер да ви пусне? Спасителен пояс или наръчник за плуване? Кое бихте искали от двете? Закона на плуването, който ще ви даде най-доброто плуване, как да не се отдавиш, по какъв начин да бъде това, или искате спасителен пояс. Ами аз бих искал спасителен пояс. Защо? Не, че наръчника е глупав и няма никакъв смисъл от него. В момента той не ми помага. Библията казва, ние сме мъртви в нашите грехове. Представете си на човек, който, ако спасението е чрез дела, представете си на зъл човек, който умира. И е размазан от, от рака. Не може нищо да вдигне. Няма сила да диша, няма сила нищо да прави. И вие да отидете при него и да му кажете човек, има изход, обаче трябва да си оправиш живота. Трябва да се стегнеш и трябва да правиш повече добри дела. Това ще бъде най-голямото зло нещо, което ние можем да кажем на един умиращ човек. Вместо това, чрез Исус Христос ние можем смело да му заявиме Човек, ти знаеш, че си грешен. Няма човек, който да не знае, че особено към края. Има една личност, която живя праведния живот, който ти не можа да живееш, който умря с смъртта, с която ти трябваше да умреш. Но възкръсна. И Бог го одобри да бъде спасител на хората, поради това, че беше праведен и че беше угоден на Бога. Тази личност е Божия син. И той казва, всички, които сте отрудени, обременени, елате при мене и аз ще ви успокоя. Искаш да приемеш Исус в живота си? Това е благородното нещо. Това е истината, която може да кажете на човека. Надавещ се човек, правилата за плуване не помагат. Не, че са лоши. Не помагат. Наумираш човек, да му казваш да се стегнеш, да правиш повече добри дела, не действа, не помага. И текста ни казва, по същия начин законът е слаб и безполезен. Той не може да ти даде сила да плуваш, той не може да ти даде спасение, дори го обяснява в, в скобите, понеже законът не усъвършенства нищо. И отново усъвършенства е думата за спасение, да ти направи съвършен, изряден пред Господа. Каква е била ролята на закона тогава? Ролята на закона, най-просто обяснена, е била ролята на едно огледало. Ако аз отивам да, ако съм играл спорт, в кълта, и отивам на огледалото, каква е ролята на огледалото? Да ми покаже къде е мръсното. Да ми покаже, че не съм достоен да отида в къщи и да седна на масата. Да ми покаже, че има нужда да бъда умит. Имам нужда да бъда изчистен. Това е ролята на закона. Целта на закона е една. Да ти покаже, че имаш нужда от Спасител. Да видиш окаяното си състояние и че имаш нужда от Спасител. Това е основната роля на, на закона. И тук идва интересния въпрос, който няма начин някой от нас, който обръща внимание на проповета да не си зададе. Защо тогава Бог е дал закон, който е слаб и безполезен? Защо Бог го е дал? Каква е била ролята на този закон? Нека се върнем малко преди закона. Бог даде обещание на Адам и Ева. Спомняте ли си? Че ще дойде един, толкова силен, че ще смачка главата на змията, която вкара човечеството в греха. След това даде обещания и на Ной, и на другите. Прескачаме и отиваме към Аврам. На него Бог му даде реално обещание. Книгата Еврея го споменава, което казва: От тебе, от твоят потомък, ще се благослови целия свят и всички народи. Не само евреите, не само българите, не само американците, не само руснаците и китайците, той ще бъде за целия свят. Имаш ли условия в това обещание? Нямаше. То беше еднопосочно. Авраме, аз ти обещавам, че от тебе, аз ще направя от тебе да излезе един, който ще бъде за спасение на хората. 400 години след Авраам, Бог дава закона чрез Моисей. С всичките обрядки, традиции и такива неща. В книгата Галатяни апостол Павел казва закона беше даден като детегледач. Думата там е економ. Това е човек, обикновено е роб, който една къща имала по това време, за да се грижи за децата. То ги ми, то ги пере, то ги учи, пиша домашните и ги възпитава в правия път. Но когато това дете стане на възраст над 12, той вече става син, той не е дете. И той иконом няма сила над детето. Еврейни казват, че ние не сме вече деца, а сме синове и дъщери на Бога. Тако ако се задаваме въпроса, добре, щом закона е бил слаб и безполезен, каква е била неговата роля? Да държи Божия народ в правия път, да не се отклони до момента, в който дойде Спасителят сред него. Първото е да няма идолопоклонство в Израел. Това е нещо, което закона много често говори. Първата заповед. Да нямаш други богове, освен мене. Второто е да се пази народа, да не се обърне един срещу друг, да се издат до идването на месията, до идването на Спасителя. Прено знаете ли, че заповедта око за око и зъб за зъб е дадена с цел да се ограничи справедливостта. Защото ако на мен ми изварят окото и аз съм в ярост, аз мога да го убия човека. Нали така? И автора казва, э, словото казва, трябва да има ред око за око, зъб за зъб, не зъб за глава. Това е смисъла. Та закона е бил една рамка, един детегледач, един предрожител, който е държал Божия народ в правилната рамка, за да може да дойде времето, когато ще дойде Месията. Закона никога не е имал за цел да те спаси. Той е слаб и безполезен относно тия работи. Той няма силата да те промени. Днешният закон е същия. Като четем закона, ние разбираме виновни ли сме, не сме ли били виновни. Закона не може да ме промени. Той не може да промени моето сърце. За моето сърце да се промени, имам нужда от благодат и истина, която идва само от Исус Христос. Законите нямат за цел да ни направят по-добри и това. Те могат да се опитват да ограничават злото в държавата, да поддържат реда в държавата, но не могат да променят нито твоето, нито моето сърце. Та, не сме спасени чрез дела, но благодарим на Бог за закона, който ни изявява, че имаме нужда от спасение. Осъзнаваме ли го това нещо? Законът е огледалото. Благодаря на Бог, че имаме огледало, в което като се погледнем, да видим, че имаме нужда от Спасител. И оттам нататъка ни се изявява Спасителят Исус Христос. Закона е като луната, която свети през нощта до момента, в който Слънцето ни изгрее. Тогава луната изчезва. И основната светлина е Слънцето. Библията казва, че Христос е нашата светлина. Чрез закона ние видяхме Божията справедливост, Божия стандарт на живот и осъзнахме нашата недостатъчност, осъзнахме нашата греховност и нуждата от Спасител. И ни насочи към истинския Първосвещеник, който дава истинската жертва. Искам да ви прочита един текст от Галатяни, в който автора пише към група от хора, които са повярвали, видяли са Божията сила, свободата, която Исус носи, радостта, която Исус носи, обаче идва някакво криво учение в църквата и ги кара да се върнат обратно към стария начин на живот с обичаи, с привички, с изпълнение на закони, с традиции и с тия работи. Чуйте апостол Павел как пише на тия хора. О неразумни галатяни, кой ви умая вас, при чието очи Исус Христос е бил ясно обрисуван като разпънат. Само това желая да науча от вас, чрез дела, изисквани от закона ли получихте духа или чрез вяра в евангелското послание. Толкова ли сте неразумни, че като започнахте в духа, сега се усъвършенствате в плата, Напразно ли толкова страдахте? Ако наистина е напразно, тогава този, който ви дава духа и върши велики дела между вас, чрез дела, изисквания от закона ли върши това, или чрез вяра в посланието? Както Авраам, който повярва в Бога, и му се вмени за правда. Автора казва, нека се върнем към началото на нашата вяра. Авраам повярва и Бог му казва, изпълнявай тия привила и да прави най-великия. Не. Единственото, което Авраам направи, за да бъде одобрен от Бог, беше Авраам повярва и Бог му го щете за праведност. И продължава. Тогава знаете, че тези, които живеят с вяра, не се осланят на делата си, не се осланят на, на всичко човешко, което ни може да добавим. Те са Аврамови чада. И писанието, като предвиждаше, че Бог чрез вяра ще оправдае езичниците, изяви предварително благовестието на Авраам с думите в тебе ще се благословят всички народи, така че тези, които имат вяра, се благословят заедно с вярващия Авраам. Значи това е нещо, което е от самото начало на Божието Слово. Защото всички, които се облягат на дела, изисквани от закона, са под клетва. Понеже е писано, проклет всеки, който не постоянства да изпълнява всичко писано в книгата на закона. Това е много важно. В момента, в който ти и аз се върнем към правила и това, ние трябва да спазваме всичко. Не може само което си искаме. И това е опасността. Защото едно пропуснеш и Божиите очи ти си грешен. А закона беше дарен много добре Бог знаеше, че не може да го спазваш. Не може да спазваш всички правила, не може да спазваш всички обреди и тия работи. Затова той имаше за цел да те държи да не луднеш до идването на Христос. Недей да се връщаш към нещо, което е, казват, че е проклето. Защото ако тръгнеш по едно, трябва всичките 613 заповеди да изпълняваш. А че никой не се оправдава пред Бога чрез закона, е явно това, казва апостол Павел, че праведният чрез вяра ще живее. А законът не действа чрез вяра. Но казва, който върши това, което заповядва закона, ще живее чрез него. И тук идва проблема, който говорихме в началото. Когато ти и аз имаме един списък с правила, които трябва да, да изпълняваме, ние имаме един вътрешен мир, че ние сме направили това, което е нужно, за да влезем в Божието царство. Да, ма Библията казва друго. Бог е направил всичко за да влезеш в Неговото царство. Ти само трябва да му се довериш. Исус дойде и живя праведния живот, който ти и аз трябваше да живеем. Исус бе наказан със смъртта, с която ти и аз трябваше да бъдем наказани. И бе възкресен, като се доказа, че това е угодно на Бог неговото дело на спасение. И от тук нататъка той може мощно да спасява, ще ни каже по-нататъка книгата Еврей, в тези, които отиват при Бога, чрез него. Чрез дела. Тук апостол Павел казва, който върши това, което заповядва закона, ще живее чрез него. Фанише правилата, няма пускане. Фанише Христос, няма пускане. Христос ни изкупи, продължава апостол Павел, това е Галатяни 3 глава, от проклятието на закона, от всички тези неща, които трябва да се правят, ама не знаем, че не може да ги правим, като стана проклет за нас. Защото е писано проклет всеки, който виси на дърво, разпъването на кръста. Така че благословението, дадено на Аврам, да дойде чрез Исус Христос върху езичниците, за да приемем обещания дух чрез вяра. В Исус Христос, мили братко и сестро, ние сме благословени. Ако се върнем към старите езически обичаи, Трябва да ги изпълняваме до край. Като знаем, че те са слаби и безполезни. Затова автора казва, въобще не се замисли, Бог ти е дал Исус, предрекал е Исус от, от, от векове. Той е казал, че праведният чрез вяра ще живее. На Авраам, когато е дал обещанието, бащата на вярата, Аврам нищо не трябваше да, да прави дела. Авраам повярва и Господ му го щете за правда. искам да завърша с този прекрасен стих. Последната част, всъщност, на този стих. Да го свържем стих 18. Защото по този начин се унищожава по-предишната заповед, поради нейната слабост и безполезност, понеже закона не е усъвършенствал нищо, а се въведе една по-добра надежда, чрез която се приближаваме до Бога. Най-простия начин по който може да обясним това е да седнете до един евреин по времето, когато това нещо е писано и да почнете да се молите. И вие започвате молитвата си с Татенце. Еврейна лудва ви от бой, хуливи, защото ти на Бог не можеш да казваш Ава. Ти си казваш Мога, защото имам първо който е Божия син, който е седнал от дясно на Исус и стои днеска там и ходатайства за мене и ми дава радостта и насладата. И аз имам една добра надежда, която ме приближава до Бога, защото моя първосвещеник е такъв, който има безкраен живот. Той е с божествен происход. Той може най-добре да ходатайства между мене и между Бога. Тамири, да, братко и сестро, с какво да завършим нескъшното послание? Ако ти тръгваш да се осланяш на традиции, обичаи и езичеството, което е било в България, ти никога няма да си уверен в себе си. Няма да си уверен във вярата си. Все ще има по-добро, по-добро и по-добро. И когато свършиш да го правиш това тая година, трябва да почнеш да го правиш за следващата година. Тук няма чиста съвест. По-нататък в книгата ще говори автора, че красотата на спасението, което Исус е една чиста съвест. Че всичко, което може да бъде направено за спасението на човека, Бог го е направил чрез Исус. Ти можеш да си спокоен, ти можеш да си в Неговата радост и в Неговото присъствие. Та, ако днеска ти си решил, чрез правене на добри дела, изпазване на някакъв закон, който ти си измислил в твоя живот, че доброто трябва да тежи повече от злото, искам да ти кажа, мили братко и сестро, че Бог е променил тази система и тя никога не е била назначена да те води към спасение. Довери се на Христа. Той е нашия първосвещеник. Той е първосвещеник по силата на един безкраен живот. И е толкова силен, че ти дава възможността да имаш една по-добра надежда от всичко, което до сега си имал. И една близост до Бога, което до сега никога не си имал. Можеш да наричаш Всевишния, Всемогъщия, се властния, се можещия, се виждащия, се присъстващия татенце. Ава. Защото неговия син ти дава това право. Ава. Татенце. Татко. То освен Христос, нека няма нищо друго в нас, мили брати и сестри. Само там е надеждата, там е и спасението ни. Как се укрепваме в това, което говорихме? Чрез четене на Словото. Те неща, които ги говорим, са били говорени вече 2000 години. Проповядвано върху една и съща книга. Не променим текст. Божието Слово. Нека да го четеме, защото четейко го ни намираме Исус. А чрез Исус дойде благодата и истината. От моя твой живот ние нямаме нужда от закон. Нямаме нужда от правила. Ние знаем, че не сме достойни. Ние имаме нужда от благодат и истина, които да помагат своевременно. Нека се помолим. Отче святи и правени, толкова ти благодариме за чудното ти слово. За чудния Христос, който си ни е пратил, Господи. За това спасение, което имаме чрез Него. Благодариме ти, Господи. Благодариме ти да бъде слава на името Ти. Благодарим и Ти, Господи. Молете, нека никой от нас да не се залъгва да си изграждаме закони и правила, които сами по себе си нямат сила нито да променят, нито да спасяват. Молим Ти, Господи, да не се заробваме в нещо такова. Дай ни пълна радост, дай ни пълна увереност в делото на Твоя Син, наш Господ и Спасител Исус Христос. Работи в сърцата ни, Господи. Нека тая книга да не се отдалечава никога от устата ни, а да размешаваме над нея денем и нощем. И да бъдем смели да живеем според това, което пише в нея, за да сме сполучили в пътя си и в земния, и в небесния. Благодарим ти за това. В името на Исус. Амин.